Искам да изкажем съболезнования на близките на загиналите и да помогнем в този тежък за тях момент. Искам да бъдете съпричастни и може би в точка разни, ако трябва, ако имате някакви мнения и насоки, в които може да изкажете с цел подобряване на работата по щетите, по отстраняване на бедствието, ще се слушаме, защото вие също представлявате тези хора, които пострадаха материално. Щетите са огромни. Долната ни част на общината е като след бомбардировка. Разрушени са пътища, къщи, инфраструктура, градена с години. Все още нямаме точни данни. До два дена ще бъдат изнесени. Искам да бъдем съпричастни всички към това нещо. Това е нещастие, което се случи в нашата община. В същото време искам да ви помоля да приемете още две докладни на тази сесия. Едната е за това сираче пълно, което остана в Камено, да бъдат поети разноските му по тока и огрева и водата. И втората е да гласуваме загиналите вчера хора да бъдат погребани с наши средства общински. По този начин още един път изкажем съболезнованието си към близките. Благодаря.